Здравейте, уважаеми зрители! Точно сега, когато ви казвам здравейте, ви желая искрено да здравеете. На някои от вас повечето сте умрели в кожата си. Погледнете се в огледалото. Още сега. Виждате ли как сте си строшили лицата от толкова много мръщене? Да сте чували някога, да сте учили, че трябва около 17 мускула за една усмивка. И над 40 за една класическа намръщена физиономия, която може да ви погледне веднага. Бързам да представя госта си без излишен монолог на водещия, защото това е един от най-прекрасните хора, които познавам. Много ще ми се иска да бъде в по-вътрешния ми кръг на доверие, но сега е в по-външните кръгове. Ще си говорим за още много кръгове, но не за халки. Това е човек с огромно чувство за хумор. Това е едно шоу, в което ми се налага да бъда Еленко Ангелов. Реалност. Една плоскост, която поставяме всичко. Всичко. И редим този пъзел на реалност, който за всеки си е неговата реалност. Това е един човек, който изигра супергерой. След това изигра прасе. Той е много неща, невероятно талантлив и се радвам, че мога да го нареча мой приятел, защото ми е истински приятно да бъда винаги с него. Неговото име е, той е тъпа смешка. Иван Матев. Здрасти. Е, здрасти. Много е Драшко. Много хубаво започна. Откри като Кашпировски и завърши като този пиара на Светия Синод. Силвестър от братя Мангасарян ме е учил да гледам в горния ляв кадър на камерата. И уважаеми зрители, когато влиза хипнотичния ми Кашпировски поглед, да знаете, аха, Еленко гледа в горния ляв кадър. Може да се отпуснем малко. Левия ъгъл на камерата. Ванка, под телевизията се отпуснем. Да сме имали предварителен разговор? Не, не. Твърдо ни е. Не, просто си навия ръкавите. Няма да пускам кемтрейлс. Не, просто се отпусна, да. Обичам, те казвам ти го в прав текст. Кога ще си влеземе във вътрешните кръгове? Мисля, че ние сме си влязли по някакъв своеобразен начин. Факт е нашата симпатия взаимна. Да. Факт е и една антипатията. Зория. Една зория, брат. Така ли? Една зория. Скорпионче. Ми скорпионче. Какви неща научавам, а искам да си ми във вътрешния кръг. Ванка, бил съм на твои партията. Ти си, първо, ти си блестящ актьор. Значи аз казвам тук хора и почвам с едно олио да се мазна. Да, виждам. Но после разбираме за парите. Бил съм на твои партията, уникални партията правиш. Караоке, диджей партията. Виждам твои фотосесии. Ти си фотограф. Ти си актьор. Ти си супергерой. Къде е прасето във всичко това нещо? Визирам едно шоу, в което ти играеше прасето. Уникално шоу, на което съм и гостувал доста пъти. Ами, да. С Любен Дилов водеха заедно. Искам ти благодаря, аз съм бил на твои терапии, плакал съм. Много като тебе вече плакаха. Да. Бил съм на твои терапии, плаках. Да, факт. Ние не лъжим по телевизията. То е прието да се лъжи по телевизията, но ние нямаме нищо общо с... Ти ако извадиш лъжата от телевизията, няма да остане с нищо. С джипка ТВ. С джипка ТВ нямаме общо. Така, къде е прасето ли беше въпроса? Извинете, може да повторите въпроса? Да. Ами, прасето е... самата идея за прасето беше, че прасето е вътре във всеки мъж. Тоест, аз всъщност не бях прасето, аз бях Любен Дилов, т.е. свинята, която живее в него. Както написа той на една от книгите, като посвещение на моето по-добро аз. Добре, бил съм на твои партията, ти ги оставиш да се дерат като кучове, буквално. Говоря за караоке партията, които са ти брилянтно яки. Пял ли съм? Пя. Какво пея основно? Мили ванили. Е, какво да пея друго? Като не можеш Майкъл Джексон, пускам му ги на такова, на плейбек. Ми е, ти психолог ли си, бе, Ванка? Аз не мога да преброя хората, които чакат на опашка, да се съветват с тебе, да ти разказват битови змии в пазвата. Ти като един истински Фройд, любвеувилен, изтърпяш. Аз съм засичал хора, които занимават се ни същи глупости. И ти даваш и ни същи съвети. До кога, Иване? Ами, докато ги научат, бе. То човек трябва да си научи урока. Ти му го повтаряш. Аз имам едно правило. Дори с моите клиенти. Да. Три пъти повтаряме, говорим. Даваме го като
ясен изход. Съгласяваме се, ако трябваше и подпишем, но докато не изпълниш съветите ми, няма да ме занимаваш. Като психолог губа пари за това нещо. А ти пари не взимаш за психотерапия. Ми, съсипвам ти бизнеса, брат. Да разбираш, просто съсипвам. Ама ние за това говорим този разговор. Можеш ли да сложиш това условие? Помагам ти като колега психолог, да с всички тези хора, които имат нужда от съветите, те явно работят, но аз съм бил свидетел, че те те занимават с едно и също. Както повечето, ние сме и психолози, или си намираме психолози в лицето на приятелите, ги занимаваме с едни и същи глупости. Докато не изпълнят съветите, да не те занимават. Ами аз постоянно давам съвет да мога един ден да кажа, аз казах ли ти? Защото е ясно, че съвета няма го приеме. Не, много е лесно да дадеш съвет на другия. Ти го знаеш най-добре. Много е лесно да го дадеш, докато не подпреш. Това е много популярно в социалните мрежи. Поздравявам автора, който се припознава. Най-честия съвет в България, знаеш ли кой е? Кой? Не знам, брат, ти си знаеш. Да, ти си знаеш, брат. Уважаеми зрители, тези мъдри, яки статуси си имат автори. Не дейте веднага да си приписвате и да обирате славата и да благодарите в коментарите. Проверете с ключови думи в търсачката на Фейсбук и ще видите кой пръв го е измислил. Абе, аз трябва да видя за това. Един статус много се върти, мисля, че е мой. Кой? Ма ти пишеш много яки неща. Спряхме да живеем от страх да не умрем. Много е яко, точно в твой стил. Да. Да, и ми трябва да го проверя. Виж как ще ми покажеш как? Защото аз забравям. Ванка се едно в Google, пишеш по същия начин в търсачка. Има страници, хора, публикации. И гледаш най-ранни. Търсиш публикации ми, да. И добре, че един млад човек да ми каже. Млади, млади бяха. С кога бях? Ванка, ти забавляваш и създаваш съдържание в социалните мрежи. Младите ги бият тиктока, обаче ти наистина да им покажеш как се прави. Писал съм коментари и налично откачам своите клипчета в ТикТок. Буквално създава съдържание. ТикТока се измисли преди 6-7 години, както има Инстаграм. Той позволяваше 30-секундни клипчета. И много хора си правиха ТикТок видео без това, да знаят. Това е като Инстаграм за... За повдетинение. За а твоите са много добре. Направих си ТикТок заради дъщеря ми. И първите клипчета, заради малката да виждам какво прави там. Нали, защото трябва да има контрол. И първите клипчета бяха за да я забавлявам нея. А превърна след това в терапия, в която да борим всички депресивни. То няма как да не си депресиран в цялата 20-20 ситуация. Ами много хора казват, че това ги е изкарало, нали, от лошо настроение. Ама също ти го потвърждавам, защото едно, че работата ми е тежка, нали, не се оплаквам, едно, че ме е страх да си пусна телевизията, всички са само повтът и намусени и като видя Иван Матев поредното клипче и припадам. Така че ти си терапевт, искаш е, или не искаш. Да, хубаво е човек да види по-голям идиот от себе си. И добре, затова, нали, пускам клипчета. Доколко да те дразни това, че постоянно образа, който ти е най-ярък. Ти участваш в десетки реклами. А и трябва да участваш в реклами, защото... Е, за България по-рядко вече, за чужбина основно. Хората... Превземаш вече удръжа. Чужбина, да, много ме познават. Добре, дразниш ли се супер, Любо? Не. Защото много от хората не знаят, че ти си Иван Матев, всички си мислят, че да, си Любо. Любе. Ти си го приел като алтер его. Нямам никакъв проблем, да. Нямам никакъв проблем да си сменя и личната карта. Пиши Любо. Сега, Иван, то някакси, нали, нямат много фантазия наша. Джон. Третия Иван Стоянов Матев, трети, представяй се. Ти трябва да се снимаш във филми. Шменти капели е едно от най-уникалните ти превъплощения като измамник на Влади Варгава сериала. Да, да. Много обичам това място. Това е сериал. Беше ми много хубаво да го... Знаеш ли, че сега има зрители, които за първи път чуват, че има сериал Шменти капели, да, не филма на Влади Варгава. А може ли, наличен ли е този сериал в социалните има го мрежи? В YouTube го има. Има го. В YouTube го има. Уважаеми зрители, Шменти капели има сериал, защото... Легендата. Да. Ти легенда. Правиш брилянтна роля. И аз там правя много роли, всъщност. Участваш в чужди продукции. Mm-hmm. На какъв език? Еми, то... Като... Той идиота няма нужда да говори понякога. Не бе, не, и на английски имам разни справиш неща. Справиш се много добре. На английски имам разни неща. Те предполагам, че примерно когато са за други езици, ги предублират. Да. Някои, да. Някои от нещата. И... Основно, нали, те са разни реклами. Добре, знаеш, всичко, там което правиш, ето нещо полезно от хората, които ни гледат.
просто няма как да не направя извода, че ти правиш всичко за любов, защото го обичаш. И фотографията са ти уникални нещата. Да, благодаря. Клипчетата, които са... се гордея. Да. Матев фотограф... Как ти е точно страницата? Ами, скоро сайта ще излезе matev.photography. И те са, всички са фотографи, всички са модели, всички да, са тиктокери, всички са актьори. Да. И диджеи. Ей, това за актьорите не ме боли. Това са пет професии, в които ти светиш като слънце. Знаеш какво се оказва? Какво? Говоря с кастинг агент този ден. Оказва се, че голяма верига ресторанти, няма да кажа коя е, предлага, търси актьор с моя опит, с моята, на моята възраст и предлага 150 лева с правата за лицето и така wow. нататък. Викам, и тя една вечеря при вас с виното за двама е 150 лева. Що направо ваучер не предлагате, бе, да, нали? Да. Оказва се, че има страшно много актьори. Презумпцията на клиента е, да. Ами, извиняйте, викам, те актьорите сега нямат работа, те че се навият на 150 лева. Ми няма се навият. В момента се оказа, че има повече актьори, има проблем с масовките. А ти имаш ли проблем хората да имат очаквания, като те видят? Нали, това съм си говорил и с Камен Донев, и с Влади Варгала, и с Тоторутка, са ми много близки. Аре, Ванка, очакват ли винаги ти да си усмихнат, да ги развеселяваш? Да, нали, как, класика. Ти живееш в хола им. Както хората имат очакване сега, когато имам собствено шоу, в което никой не ме прекъсва. 12 години, аз толкова съм свикнал някой да ме прекъсва, да се сменя темата. Нали, че сега ми е супер естествено и моля колегите да ме прекъсват от време на време. Ама нямаш никакъв проблем. Можеш да ме прекъсваш. Да, абсолютно. На здраве. На здраве, Ванка. Това вода ли? Водичка. Що посрещаш гостите? Фирма ВИК. Добре. Това за какво е? Виж как смених темата. Това трябваше да е за основния анонс, да не влиза в микрофона. Това е времето на госта. Ами не е времето на госта. Спомнеш ли си, имаше едни пицари, да не им казвам, ито мисля, че още ги има, от най-популярните. Имаше такива часовничета и ако закъснеят 12 минути, печелиш половин литър бира. Масово можеше да се види, е така. Хората печелиха... Любимия сервитер на хората беше Гошо Охлюва. Печелиха бири Гошо Охлюва. Хората имат очаквания. Сега си казвате, айде бе. Аз се спуках от предавания, основно против банковата система, но хората ме помнят с предавания за НЛО, извънземни, рептиляги, рептили недраги. Chemtrails! Chemtrails се спуках, Ванка. Това са над 60 предавания. В близък план, HD, на БНТ качихме камери. Благодарен съм на Жоро Людов. Показваме тези обикновени следи, как се растилат. В първото ми предаване за Chemtrails при Гава, няма как да не кажа Гава, тя винаги е тук. Хора от въздухоплаването казаха, хора, тези обикновени следи са доста вредни за когато са над населените места. Последните 3-4 години смениха коридорите. Официално казаха по всички телевизии, това лети над спалнята, на цяла София, на Министерски съвет с камък мога да хвърлиш. Никой не реагира. Последните 3-4 години обикалям всички студия, всички национални медии, вада статистики. На ЦРУ дори извадих статистика, че България беше на трето, на второ. Миналата и по-миналата сме на първо място по смъртност в света. Никаква реакция. Първи по туберкулоза, инфаркти, инсулти, казвам, хора, аз просто ви алармирам, няма ли това да го съобщите в централните, но и няма ли да има щаб? Еленко? Хората в момента имат очаквания, завършвам си, Ванка. Да. Аз каня гости, които са ми приятни. Тук ще каня хора, които не са ми много приятни, в които ще търса светлото и смешното, за да го осветя, да го увеличиме. Но на първо време си каня супер приятни хора, защото детската ми мечта е да бъда шкумбът, да бъда като човек като тебе весел. Не, че на веселите хора не се случват гадни неща. Случват се, нали? Но никой не разбира. Да. Ми не трябва да знаят хората. Така че аз винаги съм мечтал да бъда... Винаги съм мечтал да бъда стендъп комик. Винаги. Макар, че ние не му казахме стендъп комик, казахме му шкумбата, да станем като шкумбата. Не, кажа се... Лакарди. Оня дето ръси лакарди. Лакардиите. Да. Оня века естрадните лакарди. Най-стандартният въпрос. Ти мечтал ли си да бъдеш това, което си в момента? За какво си мечтал? Еми да, на 5 годишна възраст реших да стана актьор. Казах, аз ще стана актьор. Ти си роден актьор. Ами не знам, то всички се раждаме актьори, нали? Ревнеш на храната, т.е. вече ти имаш един номер в живота си. Научаваш емоционалното изнудване, как работи, да. Емоционалното изнудване, виж как хубаво го каза, бе. Виж, друга човек да е умен.
После се раздават парите. Постепенно, да, да. Разбира се, да. Вече ми дължиш 4 лева, аз на теб 3, всичко е 6. Точно. Да, левче съм напред. Виж, губя си мисълта. Да, за актьора говорихме. И така, то човек наистина... Изкуството, аз твърдя, че нали, занимание с изкуството, независимо дали си актьор, там, художник, певец и така нататък, то е потребност на един особен вид мозък. Да го наречем интелект дори. Понякога в изкуството има интелект. Подсещаш ме, следващият ми анонс ще направя разлика между човек да бъде умен, интелект, интелектуалец и гениален. Това са коренно различни неща. Прекрасно да бъдат съчетани, но ще се развихре в друго предаване. Значи, ако моите колеги са интелектуалци, това означава, че интелектуалец не значи умен човек точно в повечето случаи. Разбираш ли? На смисъл, не изключвам и себе си, разбира се. Както Що пък да не го развиваме сега това нещо? Не знам колко минути имаме. Някакъв знак, ако ми покажат с периферното... Ти от тук бързаш имаме за кастинг. Имаме 7 минути. Не бързам, спокойно. Добре. Заради теб го изместих, представяше си. Чувствай се виновен. Въпреки, че мечти... Чувствай се виновен. Чувствам се. Чувствувам се. Ванка, как се чувствате? Мога да ти кажа как съм чувствал, когато съм гостувал на Дилов в предаване, което е хубаво да се завърне на екран, а ти си в ролята на парсето и подаваш реплики. И много сериозни теми. Черната за папата, станция. За това. Да, побъркваш от смях. И твоето е интелектуален хумор. Да развием. Intelligence или интелектуалец означава да търсиш. CIA. Ага. Central Intelligence Service. Той е вид глагол. Да свързваш точките. Значи умен. Има много умни хора. Математика, хирургия, вътрешни болести, умен да... инженерна точна специалност. Това е умен човек. Чел, та. Повечето умни хора... Не, аз не им се възхищавам. Това са хора... Възхищавам се за труда. Те са луди да го правят. В тази графа слагам циганчето, ромчето, ако щете, което знаеше столиците на всички държави. Но когато го помолиш, го попиташ да посочи къде е Австралия, той сочи Централна Америка. Тези умни хора не могат да свържат точка с друга точка, което вижда гениалния, това, което търси интелигентния, интелиджънс, търси, оцява безумните теории на конспирации, намира безспорни факти и ги съединява. Ще се развихра и в друго предание до тук. Колко си съгласен с мен? Съгласен съм. Да, бе, аз съм се чуя, защото съм толкова прост, пък не, че минавам за умен. Хората ме търсят за съвети също. Хората ходят сега на куизи, на викторин. Ти правиш ли такива неща? Ами имаше няколко така предложения имах да го правя и това иска подготовка. Аз обичам импровизация. Да, готино е, забавно е. Обичам импровизация. Но това далеч не е гаранция. Сетих се, водил съм за една фирма, водих. Бяха си ми го написали всичко, нали? Аз просто трябваше да го напълня с сценична акробатика. Така се каже, нали, еквилибристика. Но това далеч не е критерий, че човек е интелигентен. Това, че е умен в даден насок. Да. В история. Вечна му памет на Божидар Митров, запомнил съм нещо от него. Много съм говорил, слушал, не съм говорил аз. Говорил съм много с него, но основно съм го слушал. И то на тема, знаеш, любимите ми се търсех. Това ми е страстта да намеря нещо конспиративно, нали? Той накрая се умори и ми каза, Еленко, че ти световната... че и родната история като белетристика, като книга. Да. Всички си измислят. И ние ще си измисляме. Има едно 20% факти, които може да провиш, 80% стъкмистика. Стъкмяват насякъде. Трябва да се говори с конкретни примери. Добре, в другата обаче посока историята, тия 20%, които са точни, те са предупреждения за бъдещето. Ама може ние да се и тях не знаем. Може да се каже. Знаеш ли, че повече от 80... Това е правилото на парето. Ако сега го чувате за първи път, проверете в Google какво е правилото на парето. Това е едно шоу, в което няма да поднасяме. Ще гледам да не подгрявам много манжи, защото сега всеки е конспиратор, всеки е разбирач, всеки е политолог, всеки е и ядрен специалист след сериала Чернобил. Това е едно шоу, в което на 80% от хората ще се стори доста хаотично. Некви хора скачат от тема в тема. Да, това е моята визия за телевизия. Готини хора, да разговарят готино. И ако мога да си направиш извод, да им дадем накрая нещо смилаемо. Твоите съвети, ама без да се замисляш на свободна асоциация, как един супергерой оцелява в днешната телевизионна пандемия?
Онлайн. Онлайн. Не, виж, можеш да селектираш приятели, теми, групи, можеш да не пускаш телевизора. Или пък ако някой го пусне да идеш с книга в спалнята. Не, знаеш колко много интересно. Влиза ти някакъв човек, който никога в живота си не си срещал. Първо ти говори на ти, защото обяснимо ти живееш в хола му, нали, защото щом си в неговия телевизор, значи си негова собственост. Налага ти някакви много, истини. Много обича българина да каже, аз му го казах и му го нахрай и го напсувах, той дед го дадат по телевизията. Да виж колко съм голям, брат. Нали, аз съм най-големия. И ми казват, ама аз имам мое мнение. Ма твоето мнение си е за твоята стена, бе, пич. Това е моята стена, тук важат моите правила. Може ли да обобщим, че както ги блокираме всички тези глупаци, скоро се опитах да преброя... На твоята стена имахме един, да. Да, отдавна е блокиран. Това на Гьоте съм го казал над 100 предавания и няма да спра да го повтарям. Гьоте ми даде най-великата рецепта за щастие. Лично на мен и съм ме раздавал от всяко едно предаване последните 10 години, докато съм в ефир. Глупаците са най-неприятните крадци. Внимавайте за тях. Те ти крадат и времето, и настроението заедно. Въпросния открадна и време, и настроение. Това се блокира. Същото може да направим и в живота, нали? Да, бе, да. Да. Значи, както блокираме в Фейсбук и казваме ясно, но не, пич, даваш доводи. Той продължава. Ами това е бот. Това не е човек. Ама, Еленко, ние сме скорпита с тебе. При нас няма. Ние този човек ще го срещнем след 10 години. О, аз ги срещам и по-често. Света е едно много малко място. И желанието за отмъщение. Да, ясно е. Не, ма желанието за отмъщение от теб остава. Тоест, желанието поправяне на справедливостта, възстановяване на хармонията. Ей, тия неща. Да хармонизираме предаването, да, което да, в уж хаотичен разговор премина, а то беше супер приятелско. Може, и винаги е такова с тебе. Да обобщиме, Ванка. Да. Ванка, виж колко нежно, Ванка. Не е много мъжко, но ми е харесва. Давай шанс, давай съвети, поне до 3 пъти. Като не става, блок. Обещай, че ще дойдеш пък. Ама, разбира се, утре. Благодаря ти, Ванка. Беше винаги драго. Удоволствие. Но да не, си ходя вече. Но не драго, че е. Не го познаме. Да. Бъдете щастливи, доколкото можете.